Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. Казвам добро утро на Татяна Градашка, която вече нашите зрители познават, но тя сега е в компанията на Каролина Костадинова. Здравейте, дами, радвам се, че сте тук. Здравейте, и ние също. Така, и преди да преминем към нашия разговор и с конкретните въпроси, които нашите зрители задаваха в социалните мрежи, нека припомним обаче какви са спестовните и здравни програми. Когато говорим за тези инструменти, за да внеса повече яснота, ще си позволя да ги разделя на две групи. Като едната група обхваща деца от 0 до 25 години, до тази възраст могат да продължат детските програми, и всички пълнолетни граждани на Република България. Какво е основното, върху което ще акцентирам? Когато говорим за спестовни програми с защитен характер, ние спестяваме определена сума в годишен порядък, такава каквато ние преценим. Натрупваме един капитал на сигурно място и този капитал след края на програмата ние трансформираме в рента. Било в стипендия, когато говорим за детски програми, било в наш трети пенсионен стълб. И акцентът тук пада върху защитите. Тоест през целия този период от време, в зависимост от програмата, ние имаме определени здравни защити. В тази група бих сложила и инвестиционните програми, когато при тях обаче акцента е върху натрупването на капитал и отново рента, която можем да трансформираме. Вече втората група, това са здравните застраховки. При тях нямаме спестовен характер, но чрез определена сума в годишен порядък, която искаме да инвестираме, можем да стигнем до определени здравни заведения от категория, която ние пожелаем. И сега следващия ми въпрос обаче, има ли минимална сума, която вложителя трябва да сложи, за да направи такава програма, може би към Каролина? Ами ще станете приятно изненадани с колко малко средства всъщност човек може да има такава програма. Минимума за програмите, които са с спестовен и защитен характер, е 350 евро на година, а за инвестиционните такива 500 евро. Която е напълно посилна сума, според мен, за повечето от хората. Ами 350 евро сравняват приблизително на 700 лева, или това са 2 лева на ден. Ползите и защитите, които получаваме обаче срещу тях, са изключително важни, а понякога са и единствената финансова подкрепа в труден момент за човека. Е, каква доходност могат да ни донесат тези спестявания? Когато говорим за спестовни програми с защита, акцента не е върху доходността. Да, има доходност, но крайният резултат, който нас ни вълнува, когато дойде края на програмата, се определя както от доходността, така и от риска, който поема застрахователя, тъй като са програми с защита. Когато вече говорим за инвестиционни, в основата е доходността. И вече в зависимост от програмата, която изберем, доходността ни е различна, но това, което мога да кажа, е изключително добра, сравнявайки с това, че е на изключително сигурно място нашето спестяване. А къде важат покритията на спестовните програми? Спестовните програми с елемент на застраховка живот имат покритие за цял свят. Тоест, където и да се намираме, ние можем да сребрим полицата си или да се възползваме от нейните покрития при настъпване на определено събитие. За здравните продукти покритието е само за територията на България. Да, защото и както споменахте, центровете са в България. И сега един въпрос, който доста от зрителите ни зададоха, нали, това е важно и за хората, сигурността. Колко е сигурно да се инвестира в такива програми? Значи, освен че се интересуват хората, нали, от самите програми, те се интересуват и каква е сигурността на техните средства. Това, което мога да уверя, всеки един човек е, че животозастраховането е една от най-регламентираните, регулираните и контролирани финансови дейности. И българският законодател, и европейският законодател се е погрижил
спокойствие да има всеки човек, решил да инвестира именно в такъв финансов инструмент. Не на последно място ще спомена, че всяка наша сума, която сме решили да инвестираме в такъв инструмент, освен гарант за страхователя, зад него стои пари за страхователя и риска е поделен. И още нещо, което съм сигурна, че ще бъде интересно за, нашите, за вашите и наши зрители. Да, това е, че са и ваши, защото информацията, която им давате, е качествена и е важна за тях. Българският законодател и държавата се е погрижила до 100 000 евро, които ние решим да спестяваме, да бъдат под защита и на държавата. Тоест, това е едно от най-сигурните и спокойни места за всеки един човек, решил да инвестира в такъв инструмент своите свободни финансови средства. Добре, сега пък ще си позволя и аз един въпрос, който зрителите не са задали, но пък на мен ми хрумва. Каролина спомена, че минималната сума, която можем да вложим е 350 евро, но да кажем, че един човек има повече средства, които иска да вложи в програми, тогава той може ли да си направи повече различни програми? Има ли брой който, на програми, които един човек може да има и съответно какви да са те, т.е. да си разпредели средствата в различни програми. Възможно ли е това? Да, възможно е. Няма ограничение колко брой на брой програми може да има едно лице. Дори комбинирането на няколко такива е най-добрият вариант, тъй като различните програми имат и различни покрития. И комбинацията им осигурява така да наречения идеален защитен чадър. И нашата роля като финансови консултанти е точно това, да помогнем на човек да разпредели по възможно най-добрия начин средствата, които е решил да спестява и инвестира в годишен план, така че максимално да се възползва от покритията на програмите, които предлагам. Добре, тогава има ли следващ въпрос ми хрумва, ако ни се случи някакво събитие или нещо просто ни се наложи, има ли възможност тези средства да бъдат изтеглени по-рано, да не изчакаме целият този период и съответно пък тук би ли ни било полезно това да имаме няколко различни програми и да се възползваме да изтеглим само една част от сумата? Както винаги въпросите са ти невероятни. Ами вижте, аз говоря от гледна точка на човек, който би се възползвал от тази програма и смятам, че и за нашите зрители е така, за да се впуснеш и да направиш нещо ново и различно, защото за България това са нови неща. Ние искаме максимално, защото хората днес са интелигентни, могат да получат информация от всякъде и всеки човек иска максимално да знае какво може да вложи и съответно какво може да очаква. Какво е това? Да, на въпроса ти отговора ми е да. Като нещо върху което ще акцентираме, че първите две години, когато говорим за спестовни програми с защита, сумата трябва да бъде равна като вноски, след което има няколко варианта, като не забравяме, че тези наши инвестиции са именно инвестиции в дългосрочен план, инвестираме докато сме физически страхотно, за да може когато сме в една хубава възраст на свободно време да се възползваме от тези средства. Но ако ни се наложи, както ти самата каза, имаме няколко възможности. Като първа възможност е да намалим премийната вноска, годишната, до минималната, за да съществува програмата. Втория вариант да превърнем нашата спестовна програма в безпремийна. Т.е. спираме да внасяме своите годишни вноски, като сумата, която ние сме натрупали до този момент, стои и ни чака за онова свободно време. И трети вариант е, ако на нас тези средства ни трябват. И това е нашата единствена възможност. Да, можем да се възползваме, можем да си осребрим полицата навсякъде по света, като условията. Как се случва това нещо? Са предварително още в самото пускане на полица, още в самото наше волеизявление, нашия консултант ни е информирал всяка година в периода на нашата програма какво би се случило, ако ние решим да се възползваме от тези наши финансови средства. И нещо, което е
Така, според мен е много важно. Всъщност, това е възможност, която ние носим на един лист хартия. И където и да се намираме по света, може да се окаже единствената наша финансова възможност, от която ние да се възползваме. Затова говорим за друг финансов инструмент, различен от банка, имоти, злато и всичко това, което хората могат да ползват, разбира се. Да, това е полезно, което казваш, и мисля, че е важно хората наистина да го разберат и да го осмислят. И понеже така изчерпахме почти всичко, за което говорихме в тези изминали месеци, но не споменахме за децата, защото говорим в момента за програми, които да направим ние за нас, за възможностите за децата. Какво можем да направим за тях? Понеже това е едно от любимите неща. Тоест, програмите, свързани с деца, са нейната страст. Да, моите любими програми всъщност са тези за децата, защото нашият менталитет е такъв, че ние винаги гледаме първо да се погрижим за децата, ние след това за нас. Затова, нали, хубаво е, че има възможност и такива програми, които са насочени изцяло към децата, така че те да могат да ползват средствата си в точния момент за тях. Когато тръгват да учат в чужбина, когато са в началото на своята кариера или се отделят да живеят отделно, тогава да имат една добра финансова подкрепа, с която да си осигурят свободата да правят каквото им е добре и да се чувстват доволни и щастливи. Единствено и само благодарение на това, че родителите са били предвидливи на по-ранен етап да започнат да им спестяват каквато сума имат по възможност. Много ви благодаря, дами. Понеже сме на финала на нашия разговор, аз искам да кажа на зрителите, че ако информацията, която вие давате, ги вълнува и им е интересна, ние можем да предоставим координатите на Татяна Градашка и на Каролина Костадинова. И на финал, на финал, какво ще кажете, финални думи към нашите зрители? Ами първо бихме искали да ви благодарим на вас за тази възможност да разкажем тази толкова полезна информация за всеки човек. Как да се погрижим за най-ценният актив, който имаме, нашия живот, и как да се погрижим за хората, които обичаме. Освен това, да сме полезни на хората, ние предоставяме възможност на всеки, който иска да разказва и да споделя като нас, тъй като е много приятен бизнес и усещането, че даваш на хората нещо, което те ще ползват след време, е много приятно. Ами аз това, което бих казала за тези програми, всъщност за застраховането и за застраховките живот, това не е лукс. Това е стандарт на живот. Това е нещо, което не можем да си купим с пари, когато ни трябва. Ние просто трябва да сме се възползвали и когато получим такава информация и имаме информирано решение, да пристъпим, да направим първата крачка, за да можем да живеем по-спокойно, по-предвидимо, не само ние, а и хората, които обичаме. Е, прекрасен финал. Благодаря ви, дами. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.